Понякога ви се иска да се пуснете по течението и да не се притеснявате за наводнението. Добре, насладете се на водата с хидроизолационните решения от Сика. Нека ви покажа как за 90 секунди или по-малко. Отворете водоустойчивата опаковка. Сипете компонент А, добавете компонент Б, смесете ги. Проверете консистенцията. Нанесете първия слой. Не спирайте. Покрийте и хоризонталната повърхност. Изглежда добре. Вземете уплътнителната лента. Поставете я внимателно. Нанесете и втория слой. Оставете да изсъхне. Сега е хидроизолирано. Какво следва? Поставяне на плочките. Започнете с лепилото. Подгответе и разбъркайте. Нанесете. Да поставим плочките. Залепете добре. Време е за фугиращата смес. Подгответе продукта. Нанесете. След това изчистете. И накрая подгответе фугоуплътнителя. Нанесете го. Почистете. И сте готови. Лесно, нали? Защото знанието е в продукта. Така може да се наслаждавате на водата, като се справите с нея с хидроизолационните решения за баня от Сика. Сика. Градим доверие.